Започвам нещо ново и различно тук в YouTube. Сега ще ви запозная с моят пореден участник в рубриката и ще му зададем интересни въпроси, които, разбира се, винаги са в основата, им е храната. За мен е изключително голямо удоволствие и чест до мен да стои за мен най-великата, най-популярната фолклорна певица в България. Едва ли има човек, който да не знае голяма част от нейните песни, а именно Николина Чакърдъкова. Вече сме хапнали вкусно. Намираме се в Гоци Делчев. Да. Тя така ме покани да посетя това хубаво граче, макар и да съм го посещавал и друг път. Ще задам интересни въпроси, да, добре, които са, даже може да са забавни. Не. Има ли нещо, от което си алергична от към храна? Има ли нещо, което примерно не можеш да консумираш, което наистина не можеш да консумираш, или пък вече си имала даже опит с така някоя храна, която не ти е повлияла добре? Може ли да разкажеш някаква такава интересна случка, която сега се сещаш? Ми няма. Да ти кажа, като се замисля, няма нещо, към което да съм алергична, или може би просто не съм го пробвала, не е стигнало до мен. Да. Има неща, 99% от, пак ще кажа, от добре приготвената храна ми харесва. Без значение каква е. Да речеме, има хора, които не едат субпродукти или шкембе. Да, аз харесвам. Има много такива хора. Аз харесвам, да. Те просто при мисълта ми, да. Харесвам, ама направени, поправени, значи харесвам шкембе, чорба, но обязателно трябва да е с прясно мляко, а не с вода. Нали, субпродукти, да речеме, също харесвам, пържени или така нататък. Малко са нещата, които не харесвам. Както казах, мариновани гъби, нещо мариновано, да, и не да е меко, да е неовкусено или поднесено. Имали ли сте натравяне с храна? Не, нямала не. Съм натравяне с храна. Колкото и да обичам храната, винаги съм имала мярка. Знам, че не трябва да се съчетават риба с мляко. Това, доколкото знам, обаче вече има някакви такива комбинации, които може би са намерили правилния начин, по който организма да ги приема. Не знам. Може би, когато е прясна рибата, нали, с хубаво мляко. Доколкото знам, едно време така и майка ми казваше, риба от консерва, след като сме яли, защото имаше хубави и сега така има, разбира се, никога не трябва да се еде мляко, защото може би самата консервирана риба след време отделя нещо. Това го знам и съм избягвала, да речем, да се храня по този начин. А може ли да ми споделите, пътували сте в много държави, нали? Да, да. Почти... има още много, които да обиколя, но имам представа. Има ли 40 държави, които сте били? Ами не съм ги брояла. Добре. Просто не съм ги броила нещо, държавите. Нещо, което интересно сте пробвали навънка? Нещото, което за първи път ми е направило впечатление и много трудно го приех тогава, през далечната 86-та година. Да питам ли дали си бил роден? 10 години по-назад. Нали, далечната 86-та година. Аз съм била на 17-18 години, пътувахме в Канада. Това беше... Много малко хора пътуваха в далечна Америка. Нали? Ние бехме едни от малкото в Канада на един огромен фестивал. И когато пристигнахме в тази държава, няма да казвам как сме се чувствали в другия свят и така нататък, късно пристигнахме и имаше готова храна. Готова храна, така в чинията с целофан, отваряш целофана, свинско с сини сливи. Картофеното пюре беше сладко. Тогава за първи път солено и сладко. Много хора от нашата група си дойдахме отслабнали. Нямаше наша храна, защото ти си израснал и си възпитан в един друг свят. Друга култура с друга храна. Така че тогава за първи път, далечната, пак ще кажа, 86-та година, видяхме солено и сладко, почти не можехме да приемиме. Пак точно си спомням, толкова гладни, като тръгнахме да едеме. А то пюрето сладко, соса сладък, с хубавото месо. Но ето, че след толкова години аз вече обичам и солено и сладко. Много често, между другото, дори и да нямам нещо сладко вкъщи преди, почти всяка година аз приготвям рачел.
Нали знаеш Рачел, какво е, да, Рачел? Да, сини, да, сливи, с тиква, с орехи, сладко. Mm-hmm. Друго може и да няма в моето мазе, но Рачел трябва да има. Понякога правя по-големи дози, за да не правя всяка година. И така, когато ми се прееде сладко, обожавам Рачел с кашкавал. Нали? Слагам си кашкавал, отгоре Рачел, бавно и напоително. И на другия ден се чудя откъде ми е това половин кило, но не се чудя вече. Така че аз също обичам тази комбинация, но може би е въпрос на възраст. Това на младини не съм го правила. Сега като поостарявам, ми се иде и солено и сладко. Ама не, той, вие казахте, че всъщност преди няколко години такова нещо ние българите не сме консумирали. Може би поради тази причина. Ами сега вече с навлизането, не преди няколко години, нали, айде вече десетилетия, да, с навлизането, да, и на чужда култура, на чужда кухня, ние вече обикаляме света, така че човек се формира и с това, което е около него и всичко останало. А бихте ли пробвали нещо нетрадиционно като... Като какво, например? Комари, скакалци, черви, твърдо, не. Твърдо не, нали, ако да ви изпреваря. Точно така, да, да в, тази, в тази насока, да, защото в Азия знам, че са доста популярни. Затова и не отивам в Азия, защото да, едно от нещата, нали, със сигурност, не че това е причината, винаги има със сигурност и друга кухня, но ето сега се сещам, че нещото, което никога няма да дегустирам дори от любопитство или каквото и да било, мисля, че това няма да мога да го преглътна. Преди участие ядете ли? Не. Не? Не, никога. А след? След, може би, 2-3 часа. След. Тогава чувствам някакъв глад. 2-3 часа след концерта съм толкова духовно преяла, че не мога да накуся нищо. Това е някаква... Явно си има обяснение, толкова енергия изразходваш, толкова си вътре в нещата, толкова си щастлива, толкова вътрешен заряд имаш и явно човек отделя някакви кетони или нещо, което не мога да ям след концерт. Един по-интересен странен въпрос, аз знам как ще ми отговорите, но да се опитаме да избягаме от този отговор, стандартния. Да. Ако имате възможност да седнете с една маса, на една маса с по-популярна личност, световна, велика от миналото, в настоящето, с коя бихте предпочели и избрали? Много исках да седна с Роби Уилямс, английски изпълнител. Да. Много мечтаях да седна и да ида на концерт на Уитни Хюстън. Пропуснах този шанс. Да. И сега една от мечтите ми е, не знам дали ще осъществя, може би когато съм по-свободна, целенасочено да си изживея мечтата, да отида на концерт на Селин Дион. На концерт, на спектакъл. Да. На спектакъл. Тези, които тя правеше в Лас Вегас, не знам дали ги прави още, но когато се оттегля, може би ще си планирам година-две просто да търся целенасочено къде да пътувам, да си купя билет и да отивам, да отида на концерт на Селин Дион. А коя е вашата любима дестинация, която сте били? Било то по работа или било то по почивка? Турция ми е любима дестинация. Харесвам Турция. Дори често си казвам, че една година вече не съм била в Истанбул и сигурно плачат за мен, питат. Обичам Париж. Обичам Виена. Но винаги първо отивам във Виена, след това в Париж, защото след Париж Виена ми е като малко, като голямо село. Обичам Дюселдорф. Там имам приятелки, които когато имаш близки и приятели, по друг начин поемаш града. Често пътувам. Там и вече си го приемам като красиво място. За Гърция да не говорим. Нали, тук сме на една ръка разстояние от Гърция, точно на един час от Гърция. Така че си я приемам като част от мен, като част от нас. Всяко лято сме в Гърция. И последен въпрос. Най-интересното участие в чужбина, което сте имали? Най-интересното... Това значи не е толкова окей да се степенуват, но пък нещо, което да е направило добро впечатление и запомнящо се. Най-хубавото място и не най-хубавото място, най-красивото изживяване е на площада в Брюксел преди доста години. Имахме едно европейско турне, още не бехме в Европейския съюз,
трябваше да направим в 10 държави из Европа концерти за ратифицирането на България, да влезе в Европейския съюз и да показваме кои сме ние българите. Защото, за съжаление, защото за съжаление първите години, когато отвориха границите, първите, които напуснаха държавата, беха ромите. А за голяма част от европейците България беше дори като визия такива хора. Да. Колкото и странно да звучи. И аз имах мисия в този живот да обиколя цяла Европа, да показваме, че ние българите сме други българи. И в Брюксел имахме на площада участие Румъния, България, тези, които чакахме на входа. Да. И много странно беше, участието беше разделено на две. Преди обяд в 10 часа сутринта и след обяд в 3 часа. Когато пеехме преди обяд към 10-11 часа, имаше хора. Българи, кой разбрал, кой не разбрал. В 3 часа след обяд, преди да започнеме, гледах и не можех да повярвам на очите си. Групи хора, талази, ма много голями групи от хора, всички завити с българските знамена, бяло, зелено, червено, идват на площада. И първо си казвам, Боже, за нас ли са тия хора? Значи, от 10 часа сутринта до 3, цялата българска общност, която е там, си беха разгласили. Имаме концерт, Чакърдъкова е тук и всички с българските знамена завити, ето така, като удела, като шалове, дойдоха. И една жена, много странно беше, една майка, която отишла в Брюксел да помага на дъщеря си да гледа децата. Тя слушала, явно близо до площада живеела, и слушала първата част, когато пеем, и дъщеря й се прибира и казва, и тя й казва, миличка, Николина Чакърдъкова пей. И дъщеря й казала, мамо, толкова си се затъжила за България, че халюцинираш. Не, аз се чух, тя пее. И когато дойде тая жена в 3 часа, то стана някакъв такъв празник и нещото, което ме впечатли, това беше доста отдавна. Хората пееха, танцуваха хора, усмихваха им се устите, а очите им плачеха. Всички чувства беха събрани в едно. Гордост, мъка, щастие. Не знам, тия хора, ето тази картина, аз ще я запомня. На центъра на площада дори се качих на една маса, ме качиха. Целият площад с българи, всички с знамената. И когато пеех и беше 3-4 след обяд, искаха да пея Хубава си моя горо и химна. Това се случи в 3 часа след обед. Без повод, без нищо. Те се почувстваха горди, щастливи. И ще запомня това, имаше едно момче, което беше разсърдено много на България. Ма много. Той мразеше. Казва, няма да се прибира. Не съм се прибирал 10 години. Това не е държава. Тя не мисли за нас. Както и да е, цялата отрицателна енергия той си я изкара. Нали, само лошо говореше. И както и да е, свърши концерта и ние продължихме от Брюксел за Париж. Имахме европейско турне. И когато бех в Париж, ми звъни телефона и този същия младеж ми се обади и ми каза, знаеш ли къде съм? България, при мама. След концерта имах потребност да ида при мама, да я прегърна. И това, което си говорихме, че трябва да правиш разлика между държава и родина. Това е нашата родина. Да. Ако трябва да се оправи, ние трябва да я оправяме по някакъв начин. Може да си харесваме много повече родината, да, и, сме, и, трябва. И трябва да си я харесваме. Тя е държавата достойна. Е може би съвсем нещо, да, различно. Родината така ни е достойна за любов. Mm-hmm. Родината ни е най-прекрасното нещо, което Господ дава.